социално предприятие Обществен клуб Фурна води своето начало от Народно читалище Свети Дамаскин и Онуфрий Габровски. Посетителите на читалището започнаха да питат къде и как можем да се добием с хляб. Оттам се появи и нуждата от фурна в Габрово. Няколко години по-късно започнахме разработването на такава фурна, като основните средства бяха от неправителствените организации. Съвместната работа с Дома за деца лишени от родителска грижа започна далеч отвъд работата с хлебна къща. Аз самия като скулптор имах няколко курса по керамика в дома. В това време имах възможност да видя кои са кадрите, които имат способности и по-късно да ги реализираме. Наблюдението ни върху тези деца още по това време говореше за необходимости, които имат изцяло в социалната сфера и ангажираност, т.е. тяхната психология трябваше да бъде променена, понеже в самия дом те изграждат стадно мислене, което по-късно пречи за реализацията им в живота. Там никога няма един виновен, винаги виновният е някъде скрит в групата. Излизайки от тези домове, голяма част от младежите успяха да намерят работа. Двама от тях в момента се реализират в София. Един е в партньорската хлебна къща там, на Дешко, а другия е в пицария, понеже имаше желание да придобие опит в тази област и да отвори собствен бизнес и така. Третият обучен остана тук. Всичко започва през 2009 година, когато се основава Международен съвет на самодейните средища. Негов основател и председател е доктор Надежда Савова, която е културен антрополог. Идеята е в цяла България да се създадат нови точки на единство, така наречените хлебни къщи. Нова мрежа, която наподобява тази на читалищата, но допринася с това, че към модела има и бизнес част. Всичко се случва в началото с помощта на много доброволци, с много хора, които се отдават на идеята и решават, че ще експериментират. И същата година, 2009, в Габрово отваря врати първата хлебна къща Свети Христофор. Тя се помещава в една стара 100-годишна къща, наследена от прабабата на Надежда Савова. Събират се най-различни хора, независимо от възраст, етнос и пол, интереси. Те заедно полагат усилия да ремонтират къщата и да построят пещ и съответно да се съберат около хляба. Така в продължение на 5 години хлебната къща придобива доста популярност не само в Габрово, но и в цяла България. Много хора се вдъхновяват и решават, че и те могат да организират своята общност и да отворят хлебни къщи. Идеята е, разбира се, в един момент във всеки един областен град да има по една хлебна къща, социално предприятие и културен център едновременно. Методиката театър на трохите предполага хората да изобретят, да измайсторят с тестото куклички от хляб и с които да разиграят театрално импровизирано представление. Но в един момент любопитството им нарасна към традиционния хляб и започнаха да питат откъде могат да си купят истински квасен хляб, за който ние им говорихме. Редом с постиженията, които имаме, наемайки и обучавайки хора от уязвими групи, онова, което успяхме да направим за гражданите на Габрово е да запазим един отминал обичай, един отминал занаят, един качествен хляб, който те да могат в днешно време да дойдат и да си купят от фурната. Кваса, с който работим, всъщност е 80 годишна културна история на града. Ние я наследихме и я продължихме. Знаем, че всеки продукт, който ферментира по-дълго, е по-качествен продукт. Тук не се използва никаква химия в производството на хляба, няма регулатори на и агенти на глутена, т.е. хляба не винаги е еднакъв по картинка, но пък винаги е вкусен. За да се стартира от сухото квасче и да стане възобновен квас, са необходими повече от 3 дена, но всъщност когато стартираме такъв процес, след това те се застъпват и е малко по-лесно всеки път да имаме пресен хляб на масата си, ако решим да го правим вкъщи. Всъщност една багета, направена с квас, в продължение на 7 дена развива аромати и вкусове,
за разлика от друга багета, която през тези 7 дена намаля качествата си и хранителната си стойност, направената с мая. Работното време на обществен клуб Фурна се различава от традиционните пекарни, които познаваме от миналия век, където хлебаря става рано сутрин с първи петли и тогава пече хляба, който е заработен през нощта. Не работим нощем, избрахме по-комфортно време за работа преди обяд. Повечето ни клиенти идват след работно време и за тях е по-добре хляба да излиза топъл в късния следобед. Поради факта, че аз съм пекар на тази общност, имам преки и лични контакти с клиентите си, получавам ясна и категорична преценка на работата ми, винаги положителна, което ме кара да идвам с радост на работа всеки ден и да заработвам хляба за тези хора, защото те идват и го взимат с невероятна радост и щастие, че го има. Споделям го, понеже знам, че много от работодателите се чудят каква ми е изгодата от това да взема млад кадър. Изгодата е удоволствието от това да го видиш реализиран и развит. Ако все още има хора, които харесват това чувство в себе си, нека го правят. Асортиментът на фурната в момента са 4 вида хляб, които са добре познати на българина. Това са типов, грахам, бял и ръжен грахам. Това е наистина един обществен клуб. Едно място, където хората се събират и за мое голямо удоволствие може да направиш много приятели. Нека бъдем повече заедно, нека да правим повече красота, нека да сме по-добри за един по-добър свят. Месим, за да се смесим.